Здравейте! Аз съм Стеля, тук е до мен е шашката. Сашо е шашка. Добре, сега тъй иначе ще покажем няколко бъга. Първо да влезем в мина. Там имаше в началото. О, вилиджър. Да. Здрасти, Коста. Да, го видим. И това е някакъв сит, който хем ще го разгледаме, хем ще ви покажем бъг. Тук някъде да влезем. Нещо ми се струва, че не бяга бързо. Ние се въртим в кръг. Тикви, още едно село, ако не знаете Minecraft. Xbox Edition е направена с повече села. Я да видим. Ще оцеля ли честа? Не. Крадец. Кой има? Кой има? Каскайран меч, така. И ябълка. И така. Началото не беше най-доброто. Там да влезем в мината. Да покажем бъгът. И да си зареди телефон. Тела. И да като го зареди да снимаме нов клип. Да. По-бързо да става като цяло. Следващия клип знам, предполагам, че ще бъде как да си направим поставка за снимане. Зависи ако снимаш от телефон. Ако си имаш камера, ползвай се. Да. И вече трето село. Да, ама е малко. И нека започваме с бъга. Само да видим тук нещо спаунерче на повърхността. Не да обикновим тази малка. Не. Острова на пустиня. Почва. Турай са някъде и да почнем. И нещо ми говори, че тук. Мина. Тук някъде да започнем бъгът. Аз бих я разгледал. За начало. Докато ти госта. Ще разглеждам мина. Не ми се ползва този. Да, и по-добре го. Айрон. Осветя по-добре. Нещо кол. Пуснал съм го написал. Между другото. Защото не се намират материали. Не ми се търсят зомбита. Не ми се слушат. Звуци. Много е гадно. Ой! И плюс това къде падна, бе? Търсят мина. Да започнем тук бъгът. Идеално. Чакай, спокойно бъга ще го почнем. Да. И той се прави много лесно, а пък може да забогатиш. За 15 минути си готов. Да, ние те забогатяхме с стаки някакво. Така тякото. Влизаш и айрон. Нали? А това е равин. Подземен. Сега остава да намерим пак към краят. Остава, нали? Да намерим. Кой беше то, бе? Порталът. Редстоун до лава. И началото не беше хич хубаво. Не прави повече така. Защото не се казва. Александър Сакрам, само че, както той го каза, беше отвращаващо. Да. И смешничко. Да, и да запушим лавата? Не. Добре, това е равин. Равин. Скла. Кой кажа? Оставаше да направим от гластон кола. Както започна. Нали? И злато. Аз злато не харесвам. Харесвам когато се пече и вземам експито. Затова го вземам. Между другото. Добре, нека започваме с бъга. Първо нека да теглим една дупка по този айрон. И копаете колкото си искате. Тук бедрок, бе. Дай, примерно чакайте сега. Примерно чакай. Дай да се направим много осветително тук. Тук ще седим. Колко бъга се покажем? Един по един. Добре. Сега снимаме от 5 минути. Бровчете ма дразнят.
Питаш ли? Къде да ги сложа? Хвърли ги някъде, няма значение. Добре, ай правим дупка. Не искам да имам нищо общо с вас. Добре, тук. Следвам тук. За целта ви, за бъга, ще ви трябва много е просто, релса. Една обикновена релса, която е... Или каквато да е. Не обикновена релса, майнкарт и едно ченче. И вижте как става. Слагате релсата да гледа към стената, която сте си избрали. Слагате и майнкарт върху релсата и едно блокче на майнкарта, слагате ченче. И ето, показваме ви бъга. И така, ако имате Optifine, приближавайте се и да оглеждайте. Натам виждам равин, отгоре село, лава, още един равин. И там виждам диаманти. Виждаш ли? Виждате ли? Добре, нека пробваме с друга врата. И не ви трябва хич много материали. Само цели 3 релса, количка, ченче. И гледате. Тук лава само виждате. Тук виждате лава. И пътят ни. И пътят, да. Ето и там отгоре. Това виждате златоната. И виждате този бъг. Ние намерихме доста диаманти. Нужно ви е само 3 неща. Релси, майнкарт и ченче. Това е доста добър метод за диаманти. Не го ползвам само аз. Почти всички хора. Ако са го чували. Излязохме навънка, бе. Не. Май след 10 дена. Като гледам. Събудима когато излежиш. Добре. Ти сериозно ли? Къде съм аз, бе? Прави да. Аз ще си дивета и си правя. Оф. Оле. Добре, излязохме. И ето Най-накрая. по селото видяхте, че онова не лъжи. Ще направим клип на най-развития свят. Тук бяхме ли вече? Да. 3 села намерихме. Да, тук ли се опитах да оцеля честа и аз май вече го знам къде. Просто бе! Може да покажем други интересни трикове. Може да направим сега още един бъг, съсетих. Ако ще. Давай. Трябват ни купчета лед. Добре. Да видим колко е ефикасен този трик. Сигурен ли ще стане? Да. Сигурен. Да, можем да соуса от недърът. Лед. Да. И това. Да, сега тури отдолу ледът. Да. Да, сещам се. Да. Където Джейн Каз го показва, ако не го знаете. И отгоре го тураш. Другото покажи без недъра. Виждате, че на соусанци. Ето, вижте. Много бавно. Сега махни ледо. Не съм така нагъзен, а съм прав. И сега като махнем леда, чай да го нацеля. Не. За мини 10 дена направо. Да. Сега се върви по-бързо. Ето по-бързо. Ето ми скина. Между другото. Чакай. Здрасти! Със стрелка на главата. И това беше от нас.
Надявам се да ви хареса. Коментирайте, оценявайте и чао. И се абонирайте. Да. Може да се бяга назад. Чао. Чао.